Следващият излишен потенциал в чист вид, който е същият като недоволството, само че със знак плюс, това е идеализацията. Да идеализираш някого или нещо е абсолютно същото като да си недоволен от него, само че със знак плюс. От енергийна гледна точка това е точно така. Какво означава да идеализираш някой? Да идеализираш някой, това е да му приписваш качества, които той не притежава, или пък качествата, които той или тя притежава, са силно преекспонирани. Например, култът към някоя звезда или да речем към някой духовен гуру е това – идеализация. Обикновено ние идеализираме хора, които просто не познаваме. Това не са хора от нашето всекидневие. Най-често в нашия живот идеализацията на някой ни се случва тогава, когато влизаме в нови партньорски отношения. Току-що сме се запознали с някой, започваме да се срещаме с него и ние сме склонни да го виждаме само единствено в най-добрата светлина. И в същото време да си затваряме очите за разни качества, например, които не ни харесват. Случи ли се това нещо, имайте предвид, че веднага се задействат равновесните сили, за да отстранят създадения излишен потенциал. Идеализацията няма нищо общо с любовта. Любовта е да опознаеш и да разбереш човека такъв какъвто е и да го приемеш такъв какъвто е, без да му придаваш, приписваш разни качества, докато да идеализираш някой преди да си го опознал добре, това просто не е любов. И тогава със сигурност ще се включат равновесните сили, които знаете ли какво правят, или разделят двата субекта, или пък напротив съединяват ги, за да може идеализиращия да види, че неговият идеал не е точно такъв какъвто си го представяш.